Ако погледнете в нашия сайт, ще видите, че имаме специално място за вашите коментари и също ще може да прочетете каква е мисълта за нас от господин Павлик Пръвчев. Мениджъра на единствата и най-голямата българска телевизия в Чикаго. Телевизионери, вие сте върха. Винаги ви гледам предаването и винаги с интерес чакам другия репортаж. Надявам се да имате много успех в студиото и в училище и се надявам бързо да ви видя в нашото студио. Благодарим и сме истински щастливи от вашата оценка, господин Пръвчев. Чувствителни сме към похвалите, отправени от професионалист като вас. С удоволствие бихме се отзвали на вашата покана. Ако не друго, поне ще донесем усмивки и щуро настроение. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Иван Ганчев. И аз съм Рамона Недева. Имам честта да водя първото предаване на детско студио телевизионери от най-голямата българска телевизия в Чикаго. Здравейте, малки, големи и още по-големи зрители! Днес ще помогна на колегата Ганчев. Какво ще гледате на нещото предаване? Новини от България, от Сиатъл. От къщата на Хемингуей в Чикаго и още и още. И още интересни неща. Останете с нас. Миналата седмица в град Крим в Судак приключи 13-то издание на международния журналистически конкурс Сребърно перо. Редовните зрители на Облачеле бяло се спомнят, че миналата година Облачеле бяло бе отличено в номинацията журналистическа акция на годината за серията предавания, посветени на възраждането на Свято-Преображенския събор в Болград. Това, което виждате в момента в ръцете ми, това не е моята грамота от миналата година. Това е грамотата на детското студио телевизионери в град Чикаго. С Мария Илиева, ръководител на този клуб, постарахме се да преведем материалите, които правят нашите млади колеги в Чикаго, и повярвайте, че всички членове на журито бяха възхитени от това как в далечно Чикаго посредством телевизия, посредством медия, може да сменяме снимките, колеги, как посредством медията, как медията, телевизията е още едно средство за изучаване, за използване, правилно и красиво използване на родния език далеч от родината. Така че нашето честито на детско студио телевизионери в град Чикаго, надявам се да имам възможността в студиото на Облачеле бяло през лятото да им връча тази грамота и сребърният медал. Алън, мисля, че е време вече и ние да се включим. Няма да оставим Рамона Иван да шерят сами в това чудесно студио. Аз съм Алън Куршумов и това е моята колежка Синди Стоева. И двамата от небезизвестното вече детско студио телевизионери. С какво предлагаш да продължим? Да продължим с новите изпълненията на Джеси Стемски от Сан Франциско. Огледай се, Рамона. Не виждам огледало. Огледай се казва рубриката, в която вие ще може да видите нашите репортери отблизо и далече. А вие, малки, големи и още по-големи зрители, огледайте се. И ако има нещо интересно, повикайте ни. Ще дойдем. Всички обичаме Оли. Здравейте, аз съм Гари и днес записваме за студио телевизионери от Сиатъл и днес ще видите нашите сиатълски деца тук в българско училище. Днес е първият учебен ден. Спомняте ли това? Ами, на мен много ми харесва и съм много щастен да започна училище да учим. Едва ли
Не съм чувала дете да каже тези думи. Моля, кажете кои сте ви. Аз съм Кристофър. Мейсън. Какво правите тук? Учим български. И буквите учим. Как се чувстваш за българското училище? Трета година, нали така? Мислиш ли, че сега е шумно? Да. Колко шумно? Много. Какво ще стане? Толкова е шумно, че какво ще стане? Това като хити. Направо. И на мен. И този балон продължава да се връща. Как се казвате вие? Вики, тя си казва Вики. Тя се казва или ти се казва? Кой се Аз казва? казвам Аз съм Вики Наши. Аз съм Вики. Аз кой съм тук? Не знам. Вие щастливи ли сте за първия учебен ден? Да. Да. Защо? Защото е много интересно в българското училище. Защото аз обичам това училище. Ще е хубаво да повече да учим и да имам пак повече забавления и почивки. Ой, нали това е училището? Как така ще имаме повече забавления и почивки, като получим още повече? Прикажи го отново, че. Ами, какво да кажа? Кажете нещо за себе си, каквото искате. Добре. Аз харесвам да играя. Пожелавам ми да се запишете на българското училище, защото ще бъдете много стъпът на мен. Много. Ще има много балони. И много пати там. Ето го балона отново. Така. А вие, господин Балон, как се чувствате? Чухте го мъжа. Видяхте ли какво сте направили? Да. Какво направихте? Нещо много Хубаво. Нещо много хубаво. Мистер Балон ще казва нещо друго. Нещо много лошо де. Какво е това? Играем, когато не трябва. Хубаво, ай трябва да се връщате в час. А па аз сега продължавам да си държа моите балони, мистер Балончо и така. Довиждане. Чао, чао. От всички деца в България и в българско училище Сиатъл, аз и моята шапка ви благодарим за вниманието. Как? Довиждане, значи. Така ли е? Чао. Добре. Бай. Знаеш ли, Алън, какво празнуват българите на 1 ноември? Денят на будителите. Точно така. В нашата рубрика «Откриеме» ще откриваме нови таланти за нашето студио. Ще откриваме децата, а и по-големи поети, музиканти, танцори, певци. В днешното ни първо предаване открихме Личка с нейния репортаж от музикалното училище в Стара Загора. Здравейте, казвам се Елица. Днес е Деня на народните будители. А знаете ли, че моя прапрадядо е един от тях? Моят прапрадядо се казва Михаил Георгиев Кочев. Това е човекът, положил основите на хоровото и оркестровото дело в град Чирпан и е оставил трайна следа в българската музикална култура. Роден е през февруари 1878 година в град Чирпан. Следва в град Одеса, в Императорското музикално училище, специалност пиано. След завършването си в България, той е учител в Чирпан, където развива активна музикална дейност. Дирижира хорови състави, създава оркестър към детска музикална китка. След 1930 година живее в град Стара Загора, където дирижира хора на Държавен театър.
И до днес децата пеят Прела баба, зеленчуци, който не яде, луд гидия. Прела баба, 3 недели, та изпрела 2 кадели, та изпрела 2 кадели. Грабна баба, крои лада, крои гащи за кодата, крои гащи за кодата. Днес се намираме в читалище Климент Охридски, град Стара Загора, където ще почетем 135 години от раждането на Михаил Кочев. Намираме се в Държавен архив Стара Загора, където е подредена изложбата, посветена на 135 години от рождението на Михаил Кочев. Тук се намира свидетелството на Михаил Кочев като ученик в Пловдивската гимназия Александър I. Сега ще ви прочета някои от предметите, които е изучавал. Български език, старобългарски език, френски, латински, гръцки. Изучавал е психология, логика. Тук се намират някои от книжките, които той е издал с училищни песни, програмите на концертите, които той е изнасял и участвал. Тук са изложени негови снимки на роднини и приятели. Това е само малка част от живота на моя прапрадядо Михаил Кочев, който е бил истински народен будител. Гордея се с това, че съм негова наследничка. Прекрасна музика! Уважаеми зрители, в Добри гости с добри вести ще ви срещаме с изявени личности, които са ни допуснали до себе си. А сега гледайте репортажа ни за най-добрият акордеонист Иван Милев. Тази вечер сред нас е небеизвестният музикант, акордеонист Иван Милев. Как се чувствате след вашето участие тази вечер? Супер! Се чувствам винаги, когато имам участие пред българи и винаги, когато изпълнявам ролята на музикант. Нямаше да се чувствам като играч добре, нямаше да се чувствам като обикновен човек само да седя. Просто това, че ги веселя хората, ми дава сила. Кое изигра най-голяма роля в изграждането на вашата кариера и талантът ви? Труда. Труда сигурно и там някои проценти дарба и талант, но без труд няма да стане нищо. Всяко нещо, което го започваш, трябва да си всеотдаен и да дадеш много от себе си, за да получиш после. От колко годишен се занимавате с музиката и какво ви е вдъхновил? На 4 годинки за първи път ми дадаха малко барабанче. А от 5 годишна възраст почнах акордеон. И на мен семейството ми са музиканти. Дядо ми, прадядо ми, баща ми, един от основателите на първомайската група. И оттам, всяко дете гледа да подражава на родителите си. Какво е най-важното нещо в живота? Най-важното е здравето. След толкова години зад граница, любовта към България още ли е толкова силна, каквато е била преди? Връзката с България за мен специално винаги е била силна. Защото корените им са там. Всичко, аз се гордея с корените си, пак го повтарям. Аз се гордея, че съм българин. Връзката е много силна, но като свърша там нещата, за които съм учил, искам да се прибера тук.
така го казвам, определено. Защото там в момента, знаете какво е, нито работа се намира, или ако се намери тя за някаква дневна надница, ти се работиш цял месец или нещо такова, но и много и трудно се намира и от ден на ден запустяват и предприятия, и магазини, и всичко се разграбва и не знам какви са причините, не съм политик, аз съм просто музикант. Аз, който ме покани, и Сталин, и Хитлер, и няма значение кой си, Ленин, който ме покани, аз учвам да свиря, да цвета. Бихте ли поощрили ваши колеги, които в момента са в България, да търсят щастието си навън? Вече е трудно в целия свят да се намери работа с музика. Би ги поощрил поне за едно собствено удоволствие. Понеже цял живот са учили и са дали много от себе си. Нали? И средни музикални, и музикални школи, и висши музикални академии, консерватории. И са го давали този труд, и са харчили парите на родителите. И те си мислят, че навсякъде всичко е злато и така. Просто да дойдат да го питат само, да видят за какво става въпрос. Никъде пара не е броена, няма никъде и хляб без кора няма и това да запомнят. Реклама! Как така реклама? Ще можем да рекламираме в нашето предаване. Разбира се, а как иначе да се отблагодарим на тези, които ни подпомагат? Благодарим на хората с големи сърца, на тези, които подкрепят начинанието ни от момента на появата ни в ефира. Известният журналист господин Йосиф Давидов от Мадрид. Госпожа Райна Манджукова, водеща на предаването Облаче ли бяло. Професор Йордан Детев, преподавател в Софийския университет. Госпожа Снежина Мечева, Лондон, говорител на Асоциацията на българските училища в чужбина. Госпожа Елена Митева, която веднага ни предложи няколко варианта за лого. Електронният сайт Еврочикаго, които специално ни се обадиха, за да ни поздравят и предложат подкрепата си. На най-големия български вестник в Чикаго, Вестник България. На всички наши приятели в уеб пространството, които не пропускат да ни окуражат след всяко наше появяване в ефир. Благодарим! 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 Какво правиш? Преглеждам някои заснети репортажи и изтривам ненужните. Как така ненужни? Тук всеки кадър е ценен. И какво изтри? Спортният репортаж на Валентин Йорданов. Как можа? Това е голяма беля. Нали пазим всичко? Нали правим златен фонд Малчуган? Да не се повтаря. Моля те. Добре, обещавам. А сега е време да кажем довиждане на нашите приятели от единственото професионално студио в Чикаго, BIT. Довиждане! Очаквайте ни!